Отивам набързо в Швейцария. Телепортирам се на Тимаджийското летище и влизам вътре да свърша малко работа, защото вънка е 35 градуса. Качвам се на първия самолет с националния отбор по швейцарско седене. Летим за Виена, където се прекача, защото тук Варна за директен полет не сме чували. Излитаме. Кацам. Минавам през лабиринта, като Хари Потър в оня филм за Хари Потър. Гледам продавачката в безмитния нагло в очите, докато се пръскам с тестера. 7 евро за парче пицеле, човек. Хипогликемията му удари и нямаш как. Нека стана на въпрос за захар, трябва нещо славичко. Тук сме. Както винаги при австрийците бординга става на бордни групи, защото всичко е организирано и готово. Бих предложил австрийците да управляват света, ама се сещаме какво стана предния път. Пак излитаме, пак бачкам, швейцарски гьол. Кацаме. Запътвам се към гарата, защото трябва да стигна до Брук с 2 гъта. Купувам си билетче, което струва 2 сливенски БМВ-та. Качвам се на този влак, а после на този влак, където се вози срещу Ван Гог от Алиекспрес. Бургазли, тук ли сте? Града има аурата на вафла чайка, а този хотел умишлено е направен да изглежда, че е от байтошко време. Това, което ние го построихме, вие не може да го боите. Влизам да вия килията, такова стаята. И след това излизам да оставя една средна заплата за 2 бургера и 4 бири. На следващия ден си обличам най-представителния екип за сафари. Изяждаме ни бързи 2-3 хиляди калории. И отиваме са верами гърбами да правим биг бизнес. Среща ми този път съм на директен влак, познай за къде. Точно така, за летището. Както казах, тук са набързо. Имам 2 часа до полета си, решавам да мина през лаунжа да пия едно кафе. Нищо друго не скъся чакането така ефективно, като да слушаш шумни американци да се оплакват от живота. Хващам първия полет, който ще мога да видя. Втория полет, който вече е отложен с 3 часа, но ще пристигна на Варна с 2 часа и 45 минути закъснение, за да не се налага от Тим България Air да изплащат обезщетения. И край.